Лео и Андрей решиха да се възползват от красивия ден и да отидат на разходка. Андрей видя нещо странно. Празен слайд на детската площадка. Лео каза на Андрей стара легенда. Казват, че този слайд не е обикновен. Погрява децата. Андрей, разбира се, не повярва на Лео. Да докаже на Лео, че всичко е глупост, Андрей решава да слезе по парзалката. Амелия разбра, че нещо се е случило. Тя попита Лео къде е Андрей. Лео им каза какво се е случило на слайда. Само маратонката на Андрей остана. Момичетата бяха ужасени. Амелия започна да се скара Лео, че не спира Андрей. Изведнъж Чери забеляза нещо странно. Наблизо лежеше втората маратонка на Андрей. Те започнаха да се оглеждат. Откъде дойде маратонката? И тогава го видяха. В далечината зловещата фигура на Хаги Вуги проблясна. Приятелите преследваха, но беше твърде късно. Чудовището беше изчезнало. Стана ясно. Чудовището беше взело Андрей. Те се опитаха да намерят някакви улики, но без успех. Хаги Лъги просто изчезна. Те трябваше да измислят нещо спешно. И тогава Чери имаше идея. Тя предложи смел план да примами чудовището. Приятелите се замислиха как да примамят Хаги Ваги. Амелия реши да потърси информация за чудовището. Намериха история. В него се казва Хаги Ваги улавя самотни деца. Лео предлага да използвате стръв.
но никой не искаше да поеме риска. За да уредят спора, те решиха да нарисуват партиди. Нещастният жребий падна на Лео. Лео се оплаши, но той знаеше, трябваше да се направи. Момичетата се справиха с бизнеса. Те трябваше да направят Лео да изглежда като дете. Лео излезе навън, преструвайки се на изгубено малко дете. Амелия и Чери се скриха на прикритие, държейки очите си залепени към Лео. Мина много време, но Хъги Лъги все още не беше там. И тогава, най-накрая от задния ъгъл, той се появи Хъги Лъги. Момичетата не издържаха и изскочиха да се скрият твърде рано. Хъги Лъги, забелязвайки ги, веднага се обърна и изчезна. Лео се ядоса. Той обвини момичетата, че са съсипали всичко. Чери реши да напомни на приятелите, че трябва да намерят Андрей бързо, а не да спорят. Вкъщи приятелите започнаха да обмислят нов план.
припомни, че Хъги Лъги има приятел Катнап. Чери намери проектор. Те биха могли да подмажат Хаги Вуги с него. Всичко е готово! Време за действие! Приятелите създадоха проектора и включиха изображението на Катнап. Те се скриха и започнаха да чакат. И тогава зрение се появи Хаги Ваги. Приятелите, чакащи точния момент, заобиколиха Хаги Ваги. Амелия показа маратонките на Хъги, Уги и Андрей. Приятелите разбраха. Не можете да разсъждавате с чудовището. Те разгневиха Хаги Вуги. Какво трябва да правят сега? Какво да правя? Как да успокоя гневния прегръдка? И тогава Чери имаше идея. Може би да му дадеш нещо за ядене? Те започнаха да търсят храна. Колбаси, ябълки. Какво харесва Хаги Вуги? Намериха сладкиш. Хъги Вуги определено би харесал. Решиха да добавят хапчета за сън към сладкиша. Те излязоха, сложиха тортата на видно място и хупнаха назад. Хъги Лъги забеляза сладкиша и се приближи до него.
Приятелите станаха наистина тъжни. Страхуваха се, че няма да спасят Андрей. Но тогава Амелия намери нещо. Хъги Въги харесва балони, но се страхува от шум. Приятелите имаха нов план. С балони в ръка излязоха навън. Хъги Въги видя балоните и се приближи. Изглеждаше, че ги харесва. От силния шум Хъги Уги падна. Хъги Уги беше победен, но къде беше Андрей? За да върнат Андрей, те трябва да хвърлят главата на Уеги на Хъги в слайда. Лео се върна на слайда на Девърър. Той хвърли главата на чудовището вътре. Работи! Андрей се върна! Живи и невредими! Приятелите спасиха Андрей и вече не се приближиха до страшния слайд.